За българина училището е неговата памет, огнище, в което постоянно горят въглените на онова животворно чувство на сигурност, на съпричастност към нещо общо – българския дух. Янаки Дуков е учител и свещеник от Сапарева баня. Той се опитва да създаде революционен комитет в селото, заедно с Левски и с още 11 ученици от училището. Арестуван е от турците и е жестоко измъчван, но Янаки Дуков не предава апостола. В България има стотици училища, които носят името на Христо Ботев. В родната му къща в Калофер върху картата на България са отбелязани всички. Гордеем се, че и нашето училище носи името на единствения гений в българската литература. Как ние го пренасяме във времето? В статистическите сведения на училището в село Баня за учебната 1897-1898 година за начало на светско училище в това село се сочи 1879 година. По спомени, предавани от поколение на поколение и от бележки, открити по белите полета на стари черковни книги, използвани при обучението, се сочат имената на някои учители до освобождението. Върху бялото поле на черковно свече намираме името на даскал Георги Бански от 1824 година. Името на Янаки Кръстев като учител и свещеник намираме в писмо на Самоконската митрополия, адресирано до него. Запазени са имената на Михаил Янакиев Кръстев, също Васил Абаджията, учителство и в Кюстендил през 1840-1841 година. Коте Коларски, Иван Моталджийски, Михаил Чучуганов и вероятно още много други, чието имена времето е заличило. Жив е той, жив е, там на Балкана.
потънал в кърви, лежи и пъшка. Юнак с дълбока, на гърди и рана, юнак в младост и в сила мъжка. В първото десетилетие след освобождението град Сапарева баня се превръща в основно просветно средище за региона. За училищна сграда първоначално биват използвани различни къщи, които били дарявани от собствениците за определено време. На 13 януари 1910 г. за главен учител в Сапарева баня е назначен Кръстю Софрониев. Той и колегата му Спас Маргин през 1911 г. поставят проблема с училищната сграда пред Кюстендилското учебно окръжие. Избухването на Балканската война обаче прекъсва учебните занятия поради мобилизация на учителите. След войните цялото население взема при сърце делото, събират се пари, прави се комитет и на 11 октомври 1925 г. тържествено осветена новопостроената училищна сграда. От летописната книга на училището научаваме: Негово Величество цар Борис III телеграфически изказа благопожеланията си. През 1930 г. в град Сапарева баня в същата учебна сграда се открива двугодишно практическо зимно училище по селско стопанство. През 1956 г. е открит гимназиален курс, който 2 години по-късно е трансформиран в селскостопански техникум, а през 1968 г. в средно професионално техническо училище по селско стопанство. През учебната 1977-1978 г. то се преобразува в единно средно политехническо училище с директор Йордан Цупърски. От 1 март 1993 г. директор на основно училище Христо Ботев е Анета Трайкова. През учебната 1994-1995 г. училището се разделя на основно и средно професионално техническо училище по туризъм и лека промишленост Алеко Константинов, което по-настоящем е вече професионална гимназия по туризъм и администрация. Българският дух има своя дом, в който всички сърца бият в един ритъм и всички умове горят с един пламък – родното училище.